Здравейте, приятели. Боже да благодат да бъде върху всички вас. В името на Исус. Започваме нашата утрешна молитва. Така че бъдете готови. Вземете си библиотите. Така. Добре. Това е добре. Нека да видим тук дали се вижда. Така. Добре, значи тук се вижда, значи всичко е наред. И във Фейсбук, и в Ютуб се молим. Бъдете готови за молитвата. Да. Добре отворете на 6 Шестата глава и ще започнем там. Десети стих най-после. Или най-сетне, най-накрая, заяквайте или бъдете силни в Господа, т.е. в Духа и в силата на Неговата мощ. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговата мощ. Ни каза Божьото Слово тук. Най-сетне бъдете силни в Господа Духа и в силата на Неговата мощ. Така че ние сега започваме с молитва. Тук става въпрос за новия човек. Новия човек в нас да заяква. Духовният човек в нас да заяква. как в духа или чрез духа да заяква и така започваме святи Божия святи отче към тебе е нашата молитва отправена към нашия небесен баща нашия небесен бог Нашата молитва е отправена към Тебе. Посредством великият посредник Ходатай и първосвещеник Исус Христос. Нашата молитва е отправена посредством Него. Към Теб. Посредством Неговата пролята кръв на кръста на Голгота отправяме молитвите си. Защото кръвта на Светия Божий Син ни дава достъп до трона ти. До Твоя свят престол. За да можем да получим благодат и милост. Така че ние идваме за благодат, и за милост от теб. И те молим да ни дадеш духовна сила. Дай ни духовна сила, дай ни духовна мощ. Чрез помазанието на Святия Дух, и чрез твоята небесна армия. Дай ни духовна мощ. Дай ни духовна сила от небесата. Отвори небесната порта. Молим се за Твоята небесна порта да бъде отворена към нас. И да изливаш през нея благодат и милост. Да изливаш чрез Твоята порта сила и мощ да изливаш чрез твоята порта мъдрост и откровение. В името на Господа Исуса Христа се молим. Най-после да заякваме в Господа. Дай ни милост и благодат. Дай ни сила най-после, най-сетне, най-накрая да заякваме да станем силни в Господа Духа и в силата на Твоята мощ. Не човешка мощ и не човешка сила просим за Божия мощ и просим за Божия сила. Не човешка мощ, не човешка сила, просим Божия мощ. Просим Божия сила. В името на Исус Христос от Назарет. И сега, Карбашика лабаба тефере бека. Щепика пала форма марте феребека. Щебе ка пара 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 парате хебека. Ши каравала форма ба те. Ха пара щебека паля Благодарим ти татко наш. Благодарим ти. Небесен Небесем башта. Ти си нашия Бог. Ти си изворът. Ти си изворът. И ние ти благодарим, че ти си изворът. Както е писано. Феремия. 2 глава, 13 стих. Две злини сториха моите люди. Оставиха мене изворът на живите води. Ти си изворът на живите води. И ние искаме да се върнем. Връщане. Покаяние. Връщане към извора на живите води. Ти си изворът на живота. Ти си изворът на силата и на мъдростта. И на откровението. Искаме връщане към Теб. Завръщане. Завръщане към извора. Помогни ни да се завърнем към извора. Небесен, Баща. Ти си извора на живота. Исус Христос е животът. А Святия Дух е Духът на живота. Искаме, Господи, и Тебе, и Исуса, и Духа, за да имаме наистина вечен и изобилен живот. Без Отец и Духа нямаме вечен, изобилен живот. И така ние просим вечния, изобилния живот в името на Исус. Всеки един блокаж на благодат да бъде разрушен в името на Господ Исус Христос. Всеки един блокаж, всяка една барикада. Сатанинска барикада, сатанински блокаж на благодатта да бъдат разрушени в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Всеки един блокаж, всяка една барикада да бъдат разрушени в името на Исус. Блокаж на благодат. Христовата благодат, за нея говорим. Говорим за Христовата благодат. Блокаж и барикади – които възпират Христовата благода да дойдат при нас, всички тия блокажи и барикади да бъдат разрушени в мощното име на Господ Исус Христос от Назарет. Блокажи и барикади бъдете разрушени в името на Исус. Еремия 1.10. Виж, днес те поставих над народите и над царствата. И сега ние Взимаме властта, властта, която Ти ни подаряваш по благодат, чрез името Исус. Благодата на властта. Взимаме и приемаме благодата на властта, която Ти ни даваш, чрез името на Исус. Днес Те поставих над народи и над царства, власт над цялата сила на върка. Лука 10.19. Нека да отидем на Лука 10.19. Лука 10.19. Ето давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпии. И власт на цялата сила на врага. И нищо няма да ви повреди. По никакъв начин. И нищо, по никакъв начин няма да ни повреди. Благодарим ти за тази власт, която ти ни даваш чрез името на Исус. И ти ни казваш. Днес те поставих над народите и над цасота, да изкореняваш. И ние заповяваме на всеки горчив корен в живота ни да бъде изкоренен сега в името на Исус. Всеки горчив корен Всеки сатанински корен в живота ни да бъде изкоренен в името на Исус. Всеки, всяко растение насадено от тъмнината в семейството ми, в служението ми да бъде изкоренен в името на Исус. Всеки корен, всяко растение на тъмнината да бъде изкоренено в името на Исус, защото ти си казал Поставихте над народите и над царствата, което означава и над царство на Сатана, да изкореняваш. И така аз ги изкоренявам. Изкоренявам корени и растения на злото. Корени и растения на злото в нас да бъдат изкоренени. Корени и растения на болести да бъдат изкоренени, включително от туморни образования, ракове, да бъдат изкоренени. Духовни и физически корени на злото да бъдат изкоренени от телата ни и от душите ни в мощното име на Исус. Както е писано, днес те поставих над народите и над царствата. Виждате, думата над означава власт. Да изкореняваш. И ние изкореняваме и всяко зло семе. Всяко зло семе посято в градината ми да изсъхне в името на Исус. Всяко зло семе посято през нощта да изсъхне в името на Исус. Всяко семе на слово, клетва, чародейство, магия, удумване, тюкарство, лъжесвидетелство, всяко зло семе посято в моята градина в името на Исус, да изсъхне и да не даде плод до века. Всяко зло растение да не даде плод до века. Всеки зъл корен да не даде плод до века. Да изсъхнат. Да изсъхнат корени, растения, семена на злото. Посвяти в градината ми. Молете се с мен. Да изсъхнат в името на Исус. Както Исус изсуши смокинята, така и те да изсъхнат. Виж, днес те поставих над народите на царствата да изкореняваш. че нека да бъдат изкоренени злите корени, злите растения, злите семена в моята градина. Какво представлява моята градина? Моята градина представлявам аз, тяло, дух и душа. Моята градина представлява моето семейство. Моята градина представлява моята работа и бизнес. Моята градина представлява всичко, което имам и всичко, което съм. Така че тази градина, в името на Исус, всяко зло семе под формата на Слово чародейство, магия, ако ще е жертво, приношения, свидетелство, лъжесвидетелство, одумване, каквото и да е лошо, семе, което е посято, нека изсъхне и да не даде плод до века. Всяко растение на злото, всеки корен на злото, ние изкореняваме в името на Исус. Нашата борба не е срещу плът и кръв. Ние хората ги благославяме, но духовете ги изгонваме. А делата на дявола събаряме в името на Исус. Делата на дявола изкореняваме и събаряме. Вчерашната молитва, видяхте, беше за крепости и ги събаряхме. Сега тук виждате, изкореняваме в името на Исус. Благодарим ти, Боже. Днес те поставих над народите и над царствата да изкореняваш, казва. Така че изкореняваме ги в мощното име на Исус. Болестите, кажи на болестта, че изкореняваш. Изкоренявам болестта. Фамилни болести, наследствени болести, изкореняваме. Фамилни проклятия изкореняваме. Наследствени проклятия изкореняваме в името на Исус. Фамилни, наследствени демони изкореняваме в името на Исус и ги изгонваме. Така че ние изкореняваме злото, корените, растенията, семената на злото. И се молим Боже за доброто семе. Доброто семе да бъде посадено в градината ми. Доброто семе на Божието слово да бъде посадено в градината ми в името на Исус. Сея доброто семе на Божието слово в моята градина. Поливам го с живата вода на святия дух живата вода на Святия Дух. В името на Исуса, живата вода. Поливай ме, Господи, с живата вода на Святия Дух. Виж, днес те поставих над народите, на царствата, да изкореняваш, да съсипваш, да погубваш, да събаряш. Аз ще го погледна, между другото, в Кинг Джеймс и в а... Textus рецептус. To root out, това е ясно, да изкореняваш. To pull down, да събареш. To destroy, да разрушаваш. To throw down, те са все думи, които си приличат. Но виждате, всичко е събаряне тук. To pull down, to destroy, to, to throw down. Така че Нека да, да се върнем пак на български. То на английски не е по-ясно, отколкото на български, като гледам. Значи да съсипваш. И, и да това означава да разрушаваш, да погубваш. То пак същото. Да събаряш, да градиш и да съдиш. Сега ние са в името на Господ Исус. Всяко растение. Изкореняваме, но всяка сграда и крепост, всяка кула в моята нива, в моята градина, изградена от тъмнината, всяка една такава крепост защото виждате, че са крепости. Вчера разбрах едно нещо по време на молитвата, че болестите са крепости, които трябва да се превземат. Болест е крепост. Крепост на врага. Така че в името на Исус всяка крепост на тъмнината, на моя територия, коя е моята територия? Она територия, която Бог ми е подарил обещаната земя. Нали Бог ни даде обещаната земя. И в обещаната земя какво имаше великани плюс крепости. И сега всяка една крепост която се намира в обещаната ми земя. Всяка една крепост която се намира в обещаната земя да бъде съсипана, да бъде погубена, да бъде съборена и да бъде разрушена. Значи съсипване, погубване, събаряне и разрушаване. Разрушаване. Разрушаване на крепостите на тъмнината. Крепости от болести да бъдат разрушени. Крепости в ума, за което се молихме вчера, да бъдат разрушени. Крепости в тялото от болести, немощи да бъдат разрушени. Крепости в семейството, крепости в взаимоотношенията да бъдат разрушени в името на Исус. Крепости от провал да бъдат разрушени в името на Исуса Христа. Крепости в семейството на разделение да бъдат разрушени в името на Исус. Крепости на болести и немощи да бъдат разрушени. Съсипване, погубване, събаряне, разрушаване в мощното име на Исус Христос. На крепостите на тъмнината. И всички великани, които са завладяли нашите територии. В името на Исус Христос, чрез камъка на Божието Слово, им разбираме, разбиваме черепа, както Давид го направи. Чрез камъкът на Божието Слово. Взимаме прашката на Давид, и в името на Исус с камъка на Божието Слово разбираме, разбиваме черепа на всеки един великан. Или както се казва, гигант, който е застанал срещу нас. Гигантите, които са срещу нас да бъдат вързани. Арестувани. Парализирани в името на Исус връзваме, арестуваме, парализираме всички гиганти, които са застанали срещу нас, които са на нашата територия в името на Исус. Тази територия, която ни е обещана от Божто Слово, от самия Бог. Това са обещанията. Обещанията са нашата територия. Обещанията в Божието Слово са нашата територия. Оттам има крепости, които ние събаряме в името на Исус. И там има великани, които ние изгонваме. Всеки един великан на моя територия го изгонвам в името на Исус и му заповядам да отиде къде? В бездната. И друга дума, която може да използваме, там където Исус му е определил. Нека да отиде там, който не е сигурен за бездната, да отива там, където Исус е определил да отидат гигантите. Всеки един гигант в името на Исус, вън от моите територии, вън от моето семейство, вън от моето тяло. Какъв гигант? Мирака е гигант. Развода е гигант. Провалите са гигант. В името на Исус всички тия гиганти да напуснат моята обещана земя. Обетованата ми земя. Коя е тя? Обещанията. Какво имаме там? Там имаме следното. Там имаме това, което е написано във 2 Коринтени, 1 глава 20 стих. Нека да го прочетем второ коринтини, първа глава, 20 стих, турба шика лаба Второ коринтини, първа глава, 20 стих. Понеже в него, в Исус е да за всичките Божи обещания. Колкото и много да са те. За това и чрез него е амин за Божията слава чрез нас. Да го кажем по-просто, в Исус е да и амин за всичките Божи обещания, колкото и много да са те. Това е нашата обещана земя. В Исус е да и амин на всичките Божи обещания. Тогава, а този, който ни утвърждава заедно с вас Христа и който ни е помазал е Бог. 21 стих. Значи Бог ни е помазал. Благодарим Ти, Боже, че Си ме помазал. Нека да му кажем. Благодарим Ти, Боже, че Си ме помазал с помазанието на Святия Дух. Боже, аз Ти благодаря, че ти Си ме помазал с помазанието на Святия Дух. И ти отдавам славата и хвалата. Искам още помазание. Нека да се стича помазанието върху мене. Нека да се стича от небесата помазанието който слиза под дрехите на първосвещеника Исус, нека да се стича по мене. Това, което се стича по брадата му, нека да се стича по мене. Помазанието, което идва от Отца, минава през първосвещеника Исус и се стича върху мене, в името на Исус. Ние ти благодарим, Господи. Турбаши калабате. Я да видим наистина това помазание, само да за момент да видим. Къде беше това помазание? Шикараба Балате. Да, ето го. Псалм 133.2. Угодно е за единството говори, като онова скъпоценно миро на главата. Сега тук говори за Арон, обаче също нещо е с главата на Исус, който е великият и вечен просвещеник. Даже при него много повече. Угодно е като онова скъпоценно миро. Вижте, мирото е скъпоценно. Нали, виждате. Прешес Прешъс ойнтмант. Скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата. Ароновата брада, което слизаше по яката на одежите му. Значи помазанието слиза от отца чрез първосвещеникът Исус като слиза от главата надолу. А ние сме тялото. Помазанието слиза от главата бина през брадата, през яката на одеждите и слиза надолу. Значи помазанието откъде идва? Идва от Отца, от отца чрез Сина, който е Велики просвещеник. Боже, благодарим Ти за това скъпоценно миро, което слиза по главата на паросвещеника Исус и което слиза по брадата му към нас. Ние ти благодарим и искаме това скъпоценно миро да слиза върху нас. Нека да тече Твоето миро. Нека да тече Твоето миро върху нас. В името на Исус, нека да тече Твоето миро върху нас в името на Исуса. Карба баши калаба така че в Исуса Христа я дай ямин на всичките Божи обещания, колкото и много да са те. Благодарим ти. И ние взимаме тази обещана земя. Тази обещана земя. Обетованата земя. Що се казва обетована, Защото на руски обетование значи обещание. Затова се казва обетована, До той извод стигнах. Днес те поставих над народите и над царствата, за да изкореняваш и да съсипваш, да погубваш, да събаряш и да градиш. <coughs> така че в името на Исус събарям, съсипвам, погубвам, разрушавам крепостите на тъмнината, които се намират на моя земя. Бог даде земята на човек. Да я обработва и да я пази. Така че в името на Исус взима Божието оръжие, значи за какво, даде, какво? За какво даде земята Бог на човек? Ако отидеме при Адам в началото, ще пала форма баратефирика. Тикара папа шипи барате, феребека барате. Ка пара шипи барате. Дженесис, това е битие 2.15 и Господ взе човека и го засели в Едемската градина. Ето аз ви говоря за градина. То наистина е градина. Виждате ли? Бог е засадил човека в градината, и продължаваме да сме в градина. Засели в Едемската градина, за да я обработва и да я пази. Значи, моята земя, моята градина, какво трябва да правя? Да я обработвам и да я пазя. Моята градина, моето семейство, моето служение. Какво трябва да направя? Моя бизнес, работа, какво трябва да правя? Това говоря за всеки един от нас да обработвам, т.е. да работя и да пазя. <към> т.е. в едната ръка инструмент за работа, в другата ръка инструмент или оръжие за воюване. И така в името на Исус взимаме инструментите за работа, в едната ръка, в другата взимам оръжието да воювам. И в мощното име на Исус Христос отново се връщаме на Еремия едно от десет, съсипвам, погубвам, събарям, разрушавам всичко, което Сатана е изградил в моята градина. Всичко, което Сатана е изградил в моята градина. Събарям в името на Исус. Бог ми е дал градина и Бог ти е дал и на теб градина. Така че какво? Боже, помогни ми да обработвам градината и да я пазя. Помогни ми, Боже, да обработвам градината и да я пазя. Вижте, Адам не опази градината, нали? Имаше змия и змията естествено изкуши и излъга Ева. Адам не опази градината и не опази жена си. Затова Библията казва, че жената трябва да бъде под покривало. Хората казват, покритото мляко, котките не го лочат. Т.е. покритата жена, няма сатана да дойде змията да я излъже. Виждате ли? Хората си мислят, че става въпрос за забратки. А то става въпрос за покриване с мъжевата власт, защита и авторитет. Така, карбаши калабабатефиребика в името на Исус. В момента Господ разруша крепости от болести, тези, които участват в молитвата. Това ви казвам, че по последното откровение, което получих, че болестите са крепости на сатана в нас, в телата, в душите, една депресия крепост, нали? Депресията е крепост. Крепост, тъмна крепост. Рака също е една тъмна крепост. И ние сега взимаме, според Еремия, едно десет, земе властта която ни даде защото какво казва, дадох ти власт или как каза поставих те над народи и на царства днес те поставих над народите и на царства за да какво изкореняваш да съсипваш да погубваш да събареш. така че ние изкореняваме всяко зло растение всеки зъл корен в името на Исус някой ще каже, то го повтаряш що толкова, защото колкото повече изкореняш, толкова повече ще бъдат изкоренени. Някой се изкореняват при първата дума, някой при седмата дума и така нататък. Значи изкореняваме всяко зло растение, съсипваме, погубваме и събаряме всяка една крепост на тъмнината. И казахме, че крепостите, някои крепости са болести. Крепости на болести да бъдат, други крепости са страх. Ето ви крепост страх. Казахме, че има крепост на депресия, крепост на невроза, нали? Крепости на различни места в тялото и в душата на човека. И ние в името на Исус събаряме ти крепости. Крепости, семейни крепости, фамилни крепости, събаряме. Наследствени крепости събаряме в името на Исус. Съсипвам, погубвам, събарям, разрушавам в мощното име на Исуса Христа. Всички тия крепости да бъдат нападнат. Да и както казахме, зад крепостите стоят какво великани. Тия великани са образ на демони и началства. Които са се заселили на нашата територия в моята градина. Значи искам моята градина да бъде изчистена. В името на Исус изкоренявам всеки бурен, всеки плевел от градината ми. Всеки бурен, всеки плевел от градината ми аз изкоренявам в името на Исус. Всеки бурен, всеки плевел изкоренявам. И в същото време настъпвам всяка змия, и скорпион. И ги смачквам. Настъпвам и смачквам всяка змия и всеки скорпион в името на Исус с обувките на благовестието. Змии и скорпиони в моята градина унищожавам. Изпращам огън, небесен огън, огън е на Светия Дух, да да изгори всяка змия, скорпион, заедно с яйцата и малките им. Да бъдат изгорени, да бъдат изгорени в името на Исус огън, огън върху змиите, огън върху скорпионите, огън върху яйцата, огън върху малките в мощното име на Исус Христос. Защото зад плевелите и бурените, или в плевелите и бурените, се крият Змии и скорпиони. И ние ги унищожаваме в мощното име на Исус. И какво правим ми? ми още ми трябват листи. А, и ние какво правим с тях? Ние ги унищожаваме и изчистваме градината си. Да бъде изчистена градината ми от змии, скорпиони, от бурени, от плевели в мощното име на Исус. Градината ми да бъде изчистена. В името на Исуса. Карбашикала баба фирика. Градината ми да бъде изчистена в името на Исус. От какво казахме? Вижте, какви неща има в градината ми. Бурени, Плевели. Зми скорпиони. В името на Исус. Шикара баба вала ти феде бека, бека. Ербека бала форма марате. Огънят от Бога да изпояде Зми скорпиони, яйца и малки да бъдат унищожени от огъня на Светия Дух в името на Исуса Христа от Назарет. Арбаши калабабате, федебе карабабате. Това става въпрос за моята градина. Кажи, моята градина. И всеки си има градина от Господа дадена. Капа, капа, както Адам получи Едемската градина, така и ние сме получили градина. И заповедта е обработвай, и пази. Така че в името на Исус, работа и воюване. Виждате ли какво? Работа и воюване. Да си опазим градината. Това, което ни е дадено. кво ни е дадено? Божиите обещания. Божиите обещания за нас, за семействата ни. Хорбаши калабате. Божите обещания са нашата градина. Карбабаши калабабате федеби карабабала форбабарате. Днес те поставих над народите на царствата, за да изкореняваш, да се сипваш, да погубваш, да събаряш и след това казва да градиш и да съдиш. Значи трябва и да градим и да съдим. Виждате ли? Да градим и да съдим. Тоест градиш какво? Да градиш крепостта. Другите крепости събаряме, обаче градиме крепостта Исус. Божията крепост да изградим в нашата градина, в името на Исус. Защо? За да може врагът като дойде да не може да ни превземе. Господи, помогни ми да изградя крепостта Исус, Божията крепост в моята градина. Божията крепост да изгради, да изгради. Какво да съдя какво? Да съдя дърво на живот в моята градина. Дървото на живота в градината. Тоест това е благодат. Значи да градиме крепостта на Господа и да съдим дървото на живота в нашата градина. Тоест какво? Семето на Словото да съдим в нашата градина. И да градим Божието здание, крепостта или църквата. Моето семейство трябва да бъде църква. Какво значи това? Еклесия означава събрание на свети. Моето семейство трябва да бъде събрание на свети. Даже думата означава управленческо. Управленческо събрание на свети означава думата еклесия. Еклесия. На гръцки ударението е на ито. Еклесия, не еклесия. Това е българско. Гръцкото е еклесия, което означава управленческо събрание. И в скоби ние слагаме на свети, защото църквата е управленческо събрание на свети. С други думи, ние трябва да управляваме. Семейството е управленческо, такава е институция, управленческо събрание на свети. И в името на Исус, нека моето семейство да бъде управленческо събрание на свети. Тоест, аз какво трябва да града? Трябва, трябва да градя това управленческо събрание на свети. Или управленческа институция. Управленческо тяло. Управленческо тяло на свети. Трябва да го градя. Това е моето семейство. Управленческо тяло на свети. Управленческа институция на свети. Трябва да бъде моето семейство. Така че трябва да града тази крепост тази църковна крепост, Карбаши Калабабате, в моето семейство, сейки семето на Божието Слово, сейки семето на Божието Слово, което ще даде дървото на живот, да даде плод. Ние чакаме плода от дървото на живота. И в името на Исус дървото на живота да дава плод в нашия дом. Значи, семейството е основна клетка на обществото и на църквата. Църквата се състои от семейство. Значи, семейство плюс семейство равно на църква. Тоест, семейството е институция преди църквата, защото Бог първо се направи, създаде семейство във втора, трета глава, във втора глава на битие, а църквата е много по-късно. Следователно, семейство е много по-основна единица. И за това трябва да има възстановяване на семейството. Възстановяване. А виждате в момента в какво състояние са семействата. Възстановяване. Нека се молим за възстановяване на семейството. Възстановяване. Тия неща, всичките подкровения ги говоря в момента, приятели. Не съм, съм се подготвил изобщо. В момента цялата молитва е на откровение. Възстановяване на семейството, възстановяване на тази клетка. Това е клетка на обществото и църквата. Тоест, семейството е съставна клетка. Основна съставна клетка. На обществото и църквата. В името на Исус искаме възстановяване на тази основна съставна клетка на обществото и църквата. Възстановяване. И затова казва да градиш, защото това е градене, и да съдиш. Да съдим Божиите растения. Да съдим Божието семе. И всички ние сме дървета. Насъдени от Господа, нали така каза, праведният ще бъде като дърво посадено при потоци води. Насъдини Господи при потоци води. Шикара бабате. значи ние сме дървета, Насади ни Господи, Насади ни в Твоята градина, насъдини в Твоето царство, в мощното име на Исуса, Насади ни в Твоето царство, да градим и да съдим. Да градим и да съдим. Както казва пък Господ на Адам, да обработва и да пази. Научи ни и да пазим. Научи ни на охрана. Как да охраняваме Божията собственост, Божията пропърти, пропидат, Как да охраняваме? Направи ни добри охранители и добри работници на Божията Нива. Добри охранители и добри работници в името на Исус. Арбаш и Виж, днес те поставих над народите и над царствата, за да изкореняваш. Искам да обърнете внимание колко дълго време се задържам на един стих. Защото ако искаме нещо да направим, трябва да се задържаме по-дълго както пчелата трябва да се задържи по-дълго върху едно цветенце, за да може да изпие сока. Иначе ако само каца и без да, без да пие нищо, няма да получи нищо. Ние сега в момента пием от този, този нектара, който е в този стих. Днес те поставих над народите, над царствата, да изкореняваш, виждате, първо изкореняваме всичкото зло от нашата градина, да съсипваш, да погубваш, да събареш, да разрушаваш и след това казва, като се изчисти всичко, тогава почваме да градим и да съдим. И ние започваме да градим Божията сграда, която е църквата. Нали? Събранието на свети еклесия, както го казахме. Еклесия казахме, че е управленческо събрание на свети. Тоест еклесия значи събрание. Какво значи еклесия? Събрание. Обаче какво? Управленческо. Едно време в Гърция са се събирали управляващите. Еклесия. Да вземат решение, да управляват. Еклесия, управленческо събрание и понеже е църква на светии. И тази еклесия Божи нека да бъде моето семейство. Моето семейство. Ето това трябва да ни стремежа. Семейството ми да бъде еклесия, т.е. да бъде основна клетка. Основна клетка. Клетка, която си има ядро. Ядрото е бащата. И след това, какво имаше вътре? протони, неутрони, не знам какво си там, но няма значение. Важното е ядрото, бащата трябва да е там, в тази клетка, наречена семейство. Даже защо бащата, не той бащата, но по принцип, баш ядрото трябва да бъде Исус Христос. Той трябва да бъде ядрото на клетката. Бащата наистина и той трябва да бъде като с ръководеща функция, обаче баш ядрото си е самия Исус Христос в клетката. Така че ние в мощното име на Исус искаме Исус Христос да е ядро в моята семейна клетка. Исус Христос да е ядрото в моята семейна клетка. И когато се съберат няколко клетки, се получава тази еклесия. Събранието на светиите. От здрави семейни клетки. Не разбити семейни клетки. А здрави семейни клетки. Ето това е Божията воля. Всяка семейна клетка управлявана от ядро. Което е Исус, всяка семейна клетка управлявана от ядрото, което е Исус, и цялата еклесия управлявана от ядрото Исус. Цялата еклесия управлявана от ядрото Исус. В мощното име на Исуса Христа. Ние го искаме това Господи, да градим. Да градим Божието здание, което е еклесията. Да го градим или, по друг начин казано, Божията крепост. Защото Еклесия това е военна. Военна. Как да кажа? Военно тяло. Еклесията е военно тяло, управленческо военно също тяло защото църквата воюва, както и в песен на песните се казва, се говори за, нали, за възлюбената, която е като войска. Възлюбена, нежна, това, това, обаче също време е като войска. Така че църквата е едно военно тяло и казва да пази. И нека ние да се научим да воюваме и да пазим в името на Исус, аз даже тук този стих вече го поисоставих. Най-после, най-сетне, най-накрая, заяквайте, станете силни, бъдете силни в Господа и в силата на Неговата мощ. Виждате, че тук няма ни една слаба дума. Значи единствената слаба дума е най-сетне, най най защото вече казва до кога ще ви чакам. Заяквайте, станете силни в Господа. Какво е това? В Духа. Става въпрос за заякване в Духа. И в силата вижте, значи станете силни. Сила имаме тук. И в силата, още един път, думата в него, на неговата него, мощ. Между другото, на гръцки и, и трите думи за сила и мощ са различни. На български просто няма толкова думи за да ги кажем, но на гръцки и трите думи, доколкото помня, я да видим даже <coughs> как беше Ефесяните но помня, че бяха различни думи. Най-после заяквайте в Господа. Нека видим на гръцки. Finally, my brother, and be strong in the Lord. Strong. Думата е ендинамо. Значи, динамис, нали, сила. Ендинамо. Укрепвайте се така. Ен, вътре в силата, да И In the Lord, Kyrios. Добре, това го знаем. И в силата, тук е кратос е думата сила. Значи, едната е динамис, Другата сила е КРАТОС, АВХИСМАЙТ, МОЩ. Тук е а, ИХОС, и, как се чете? ИХОС, Ихос, малко като СИН, не би трябвало се чете по същия начин, но ИКОС, ИКОС или ИХОС? ИКОС да го кажем, защото а, да, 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 да правим разликата. Значи имаме три вида сила. ДИНАМИС, КРАТОС, и икос. Виждате. И трите са сила. Не става въпрос за власт, между другото, защото властта е ксусия, Не е сложена тук. Тоест, говори за сила. Трите думи са свързани с сила. Кратос, може би, също с управление е свързана, нали? За разлика от другите двете, нали? Добре. Така че имаме три различни думи за сила тук и ние ги искаме в мощното име на Исус. Тези думи за сила. Тази сила искаме в живота си в името на Исус, укрепвай ни Господи с сила, за да можем да воюваме в мощното име на Исус. Да воюваме и да побеждаваме, да градим, да съдим. После 11 стих. Пут он облечете цялото Божие оръжие. Ние като каже Божието всеоръжие, човек лично не е разбира от това. Значи, Божието всеоръжие означава цялото Божие оръжие. Цялото. Whole armor of God. Цялото Божие оръжие. Облечете. Значи, то трябва да се облече. Да. Тоест, какво иска да каже? Оръжието да стане част от мен. Нека се молим. Ето тук сестрата казва: Крато се държава. Ето, виждаш ли? Така че наистина управление, власт има в тази дума. Но вещ, ето, вижте тук какво казва. Облечете, което означава, че оръжието трябва да стане част от нас. Да бъде върху нас. Нека да кажем, Боже, нека твоите оръжия да станат част от мен. Облечиме. Нека Божието оръжие, да стане част от мен в името на Исус. Облечи ме в Божието оръжие, да бъде част от мен. За да мога да устоя, да, да мога да имам сила да стоя. Даже между другото, ние на български казваме да устои. Да можете да устоите. А думата тук е то което не е задължително да устоите, а да стоите. Аз не съм сигурен, че тук става въпрос за да устоите. Думата тук е да стоите срещу хитростите на дявола или думата тук е методея, методите на дявола. Значи да се облечем в цялото, пълното Божие оръжие, за да можем. И думата за да можем. За да можем. Тук думата за да можем е за да имате сила един вид. За да имате сила да стоите, срещу хитростите, методите на дявола. Защото за да може, може да, може не, обаче тук иска да каже, за да имате силата, да имате способността да стоите срещу хитростите на дявола. За това е всъщност Божието оръжие. И Боже, ние обличаме, нека кажем, обличаме това Божие оръжие в името на Исус, да имаме сила да устоим срещу хитростите, срещу методите на дявола. И в името на Исус всички хитрости на дявола да бъдат разрушени в името на Исус. Хитростите на дявола да бъдат разрушени в името на Исус. Методите на дявола срещу нас да бъдат разрушени в името на Исус Христос. Хитрости, методи да бъдат изявени и да бъдат разрушени. Обличам пълното, цялото Божие оръжие. Нека кажем, обличам пълното оръжие. Обличам, цяло, обличам цялото оръжие на Бога в името на Исус. Защото не воюваме срещу кръв и плът, но срещу принцове, началства, принцове. Защо съм сложил думата принцове? 12 стих. Защото думата е архи или принципалитис. Срещу власти. Значи, воюваме срещу принцове, срещу власти тук. Така. Срещу космократос, космократор. Това са власти срещу, управи... срещу... управителите на тъмнината в този свят. Срещу световни управители, трябва да бъде. На тъмнината. Of the darkness of this world. На този свят. Аго! Срещу... Това са световни управители. Виждате ли, това не са просто локални. Световни управители на тъмнината в, в този свят. Срещу духовно нечестие. Духовно духовно нечестие, духовна злоба, духовно зло в поднебесната in the high places е по Уранос. в поднебесната, в небесни места или в поднебесната. Слава на Тебе, Господи! Турба шикала, значи сериозна борба и сериозна война. Воюваме срещу принцове. Значи всеки принц, Айде сега да ги фраснем тия. Всеки принц на тъмнината, който воюва срещу нас, и всеки принц на тъмнината, който воюва срещу думът ми, срещу служението ми, всеки принц на тъмнината, Тия принцове на тъмнината не можем да ги гоним, защото те са в небесни места. Тия принцове, защото видяхте какво пише тук, в поднебесната, нали? Значи след като те са в поднебесната, те не са демони. Те са от сорта на ангели. Архангели. Значи те са в поднебесната. Тези принцове които воюват срещу нас, те са много интелигентни и силни. Тези принцове, които воюват срещу нас, ние имаме власт, защото е казано власт на цялата сила на врага, имаме власт да ги вържим. Значи връзвам всеки принц, който контролира, манипулира. И воюва срещу моето семейство, служение, бизнес. Аз го връзвам в мощното име на Исус. Всеки един такъв принц. Го връзвам. Парализирам. Връзвам. Парализирам. Арестувам. В името на Исус. Заключвам. Заключвам означава вързвам. Значи вързвам и заключвам то едно и също. Парализирам ги. Арестувам ги. Заключвам ги в мощното име на Исус. Всеки един принц, който воюва срещу мен, домът ми, служението, бизнеса ми. Връзвам, парализирам, арестувам, заключвам в мощното име на Исус Христос от Назарет. Карбашика лавабати феребека. Заключвам ги в името на Исус. Принцовете. След това казва власти. Значи, освен принцове, име и власти. Всяка една власт, в името на Исус да се покори, да се почини на върховната власт, защото всяко, всяко име ще се поклони и всеки език ще изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Там ни е силата. В името на Исус Христос. Така че тия власти ние ги връзваме, заключваме, парализираме, арестуваме всички власти, които воюват срещу нас. Световни управители на тъмнината в този свят. Те са от много висок ранг. Световни управители на тъмнината в този свят. Това, това са управляващи над континенти, даже над целия свят. Цялата земя. Та тези също знаят за нас и те също воят против нас. И ние ги връзваме, заключваме, парализираме, арестуваме в мощното име на Исус, да не могат да функционират срещу нас. В мощното име на Исус. Значи, атакуваме определени дейности техни. Ни атакуваме всичко, за да може да се съсредоточим, да може силата ни да е съсредоточена в в по-малък диапазон, за да може да има повече резултат. Колкото по-нашироко се разпростираш, толкова повече по-трудно става. Затова ние се съсредоточаваме в това всички тези световни управители на тъмнината в този свят, които атакуват нас, семейство, служение, бизнес, ние ги връзваме Арестуваме, парализираме, заключваме в мощното име на Исуса Христа от Тазарето. След това казва духовно нечестие или духовна злоба, или духовно зло в, в поднебесната. Значи духовно зло. С, всички духове на духовно зло, духовно нечестие. Бъдете арестувани, заключени, вързани, парализирани в мощното име на Исус Христос. Всички, които воювате срещу нас. И ние, значи имаме поднебесна, след това имаме първо небе, което го виждаме, и след това имаме земя. А най-отгоре имаме трето небе. Значи имаме трето небе, поднебесна, което е второто небе, де факто. Първо небе, което виждаме тук с звездите и с луната и с слънцето. И накрая имаме земята. Значи, от поднебесната тук има два проблема. Един е, че за да минат благословенията от третото небе да дойдат от тук, те трябва да минат през поднебесната където биват атакувани. Това е време на война, време на вяра, за да може обещаните благословения да минат от Третото небе през поднебесната и да дойдат до нас. Това е едното. Така че ние сега, тук ще нападнем всички сили на мрака, които се опитват да ограбят нашите благословения. Защото знаете, че дявол е крадец. Така. И той на някои хора успява да им открадне благословенията и даровете, които идват от небето, защото какво казва Библията? Всеки съвършен и добър дар, дар идва от Отца на светлините, у когото няма изменение, нито сянка на промяна. Значи дарът идва от Отца, от Третото небе. Като минава през второто или Поднебесната, там бива атакуван за да може да не дойдат даровете до нас. Виждате колко много пъти се случва молитвите и хората чакат, чакат. Така че в името на Исус ние разрушаваме тази съпротива в поднебесната, съпротива срещу Божията благодат. Искаме коридор, искаме небесен коридор, по който да могат обещаните благословения да идват тук при нас. В името на Исус искаме охрана, небесна охрана, небесен коридор, затова се говори за небесна порта също. Искаме небесен коридор, небесна порта, за да могат обещаните благословения отговорите на молиците да идват до нас тук на земята в името на Исуса. От третото небе през поднебесната, първото небе да до тук. В името на Исус всяка съпротива в поднебесната да бъде сломена. Всяка съпротива срещу нашите молитви да бъде сломена. Всяка съпротива срещу Божието Слово, откровение, мъдрост да бъде сломена. Защото ето, когато проповядваме ние, служителите, примерно, то не е само да четеш Библията. Разве? Да четеш Библията и четеш Библията, ама ако не слезне отгоре благодат, ти четеш буквата. Разбираш ли? Не можеш да четеш Духа. Ние трябва да четем Духа. Значи, за да четеш Духа, трябва от небето да слезне небесно откровение върху това, което говориш, и тогава вече това дава живот на хората. Иначе си оставаме в буквата. В името на Исус Христос, в името на Исус Христос, нека Божията благодат от небесата, Божиите дарове от небесата свободно да минават от третото. Небе през под небесната и да идва до тук. В името на Исус. Искаме небесна охрана. Даровете, благодатта, милостта, всичко от небесата да идва до нас свободно. Ние искаме небесна охрана и всички тези атаки на врага да бъдат отбити, да бъдат разрушени чрез огъня на Святия Дух. В името на Исус Христос от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет. Така. Да, Турбашика Калабате. Втората, това е, това е единият проблем, който изтъкнах тук. Това, този проблем е изяснен в книгата Данаил, някъде 10-та глава, мисля, че беше: Даниил 10 -та глава, там се вижда, как Арханг Гаврил се бави 21 дена, защото принца на Персия му се противопоставил. Той е, значи такова началство, такъв принц, който е в поднебесната му се е противопоставил в продължение на 21 ден на 3 седмици, докато дойде Михаил Архангела да воюва с принца на Персия, за да може Гаврил да отиде при Данаил и да му донесе откровението върху книгата. Вижте, това става въпрос за едно откровение върху книга. Вижте какво, каква борба, каква война. Сега, разбира се, ние днес имаме кръвта на Исуса и се казва в Библията, че имаме достъп до света и светих, т.е. Охраната, нашата охрана е чрез кръвта на Исуса. И ние а, имаме достъп до света и тих чрез кръвта на Исуса. Следователно, поради кръвта на Исуса, ние имаме осигурен такъв коридор. Обаче това става чрез вяра и чрез прилагане на тая кръв не? И не става автоматично. Вие виждате резултатите, какви са. Защото не... <също> хората мислят, че всичко автоматично става, <също> то трябва човек да го приложи. Така че ние прилагаме кръвта на Исус върху небесната порта. Прилагаме кръвта на Исус върху нашите молитви и върху отговорите на нашите молитви, върху небесните дарове, за да може да ги получим тук на земята в мощното име на Исуса. Амин. Сега, втория проблем, който се появява, това е, че под небесната тези а, принцове, които са в под небесната, така да ги наречем принцове, тези принцове от под небесната, те оперират на земята чрез демони. Значи демоните са пехотата. Така. Принцовете установяват връзка с демоните, които са тук на земята и ги командват какво да правят. Т.е. те получават команди отгоре. Не само получават команди отгоре, те получават сила отгоре, те получават откровение, те получават мъдрост. Значи всичко това те го получават от тези принцове. И за да не се получава това, ние скъсваме тяхната връзка, тяхната комуникация. Следователно, като скъсаме тая комуникация между демоните на местно ниво тук и техните началства, началници горе в поднебесната, те Стават сами, губят сила, губят откровение, губят мъдрост и настава паника и биват поразени. Затова ние казваме в името на Исус всяка връзка между принцовете в поднебесната и демоните на местно ниво, които ни атакуват е тук. Всяка една такава връзка да бъде разрушена. Връзка на сила, връзка на откровение, връзка на мъдрост, връзка на знание да бъде разрушена в името на Исус Христос от Назарет. И Боже, нека Твоите ангели да застанат и да охраняват. Твоите ангели да отрежат тия връзки. И твоите ангели да застанат между началствата и демоните, и да не може никаква сила, никакво откровение, никаква мъдрост, никакво знание да не може да мине. От поднебесната към демоните в мощното име на Исус. Тоест, ние разрушаваме техните комуникации и връзки. В мощното име на Исус сега. Значи всички тия демони, които атакуват нашите семейства, бизнес, служение, ние ги връзваме. Ние ги изгонваме и същевременно откъсваме техните връзки с началниците им в поднебесната. В мощното име на Исус Христос от назред. И ние ти благодарим, Господи, за това. Турба шика лабабате федебека рабабалате. Шика рабабалафур рабабате Вижте колко материал има тук за молитва, колко материал има за работа. В мощното име на Исус ние ти благодарим, Господи, отдаваме ти слава и хвала в мощното име на Исуса Христа от Назарет Нека прокламираме победата. Шипика, пара, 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 пара. Прокламираме победата, прокламираме победата, прокламираме победата, прокламираме победата, прокламираме победата в мощното име на Исуса Христа от Назарет Прокламираме победата. И отдаваме слава и хвала на нашия Господ Исус Христос от Назарет. Шикара бабала барате. Удаме слава и хвала на нашия Господ Исус Христос от Назарет. Шикара бабала фурба барате шипика шипика, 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 пара, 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 пара Шепика пара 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 тефермака пара, пара палате. Шикара, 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 шикара тефермака палате. калба машим бека палате. Орба пара тефермака. Слава на Исус. Благодарим ти, Боже. Благодат мил мир да бъде с всички вас в името на Исус неусетно. Днес се вика час и 20 минути сме направили. Благодарим на Бога и бъдете благословени вие и домовете ви и молете се за нас, молете се за нашето служение, благославяйте ни, покривайте ни с кръвта на Исуса. Покривайте ни с кръвта на Исуса. Благодарим ти, Господи. Халелуя. Слава и фала. Халелуя. Бъдете благословени и до скоро. Успешен ден.